Добре дошли в най-новото ни видео Бебешка телепатия. Как взе всичко изстрелка? Ще спи ли на изтривалката тая вечер? Аз не ти вярвам на тебе, защото ти твоите помощи не мърси. Уауи, уауи. Така. Хайде така. Бяхме. Това видео съм ви приготвил, както на вас, така и на Християна, няколко изключително интересни неща, а именно какво ще избере Ерика в определени ситуации и ще разберем колко добре Християна я познава. А най-готиното е, че ще можете да играете заедно с нея и да пишете в коментарите кой отговор според вас е верния. Идеята за това предизвикателство ни хрумна от това, че Ерика вече просто е неукротима, пипашава и всичко, което види или се събаря, или се мята. Или се използва по някакъв начин. Или се използва по някакъв начин, да. И всъщност на много пъти сме се чудили, какво ли ще направи сега? И естествено тогава си казахме, това е добър чалендж. Имаме три кръга, всеки кръг е съставен от три видеа, които аз съм приготвил на Християна. И за всеки верен отговор тя ще получава награда, която е... Това ли ми е наградата? Да. Смисъл? Какво е това според теб? Ще ми слагаш нещо вътре в тези неща. Точно така. Какво би било то? Шук. На обратно. На обратно. Шоколадово яйце. Ама не са тея... спонсор. Ама да. От тия деца... От тия дето са безопасни за американци. Okay. Хрумно ми от една класация, която ще гледате скоро. Както казах, не са спонсор, но нямаме нищо против да бъдат. Така че, готова ли си за първи кръг? Да. Приготвям ти видеото. Ти междувременно можеш да кажеш на хората какво? Ето тук може... Не, чакай, кое беше. Да се абонират, да оставят един лайк, да. И линкът към Sunday Habit и нашата най-нова книга 100 причини да се гордееш, че си българин. Част първа. Е долу в описанието. Вълнувам се, освен това се притеснявам, защото нямам идея Вайло какво е снимал и винаги много ме е страх, когато е снимал нещо без под контрол. Ще кажеш, че съм някакъв олигофрен. Не, просто да не си показал неща, които... Не съм. Готова ли си за първото видео? Да. Тате, кое предпочиташ да хапнеш? Бисквитки или ягодка? Заповядай, хапвай което искаш. Може ли само да попитам, защо не оправи косата? Защото това е мисия невъзможна. Оправяше косата и тя след малко вече не е оправена. Когато така, че... татко я гледа. Та! Та. Кое е избрала Ерика? Бисквитките Ерика или ягодите? Ерика обича много и двете, но ягодите, в смисъл, това е топа. Тя обожава ягоди и като цяло обожава плодове. Така че смятам... Просто това, виж, ягодките са някак... Макар че две бисквитки от големите, така, доста трики. Но ягодата, виж, тя е някаква червена, привлича те. В смисъл, ягодата е избрала. Пишете вие в коментарите, преди да ви пусна... No! А, сега ще взема и двете, нали? Нещо да ти обижа да си хапва. Как взе всичко изстрелката? Майка бос! Не ни е зло ядичко, както се и вижда. Как така, кое да избера? Ще взема всичко. Какво значи едно? Ти си ги оставил на маста, човек. Ти лут ли си? Едно ще избирам. Добре, ами патенци... Чакай, имаш някаква мухичка. Мухичка ли ме лази? Ами това е, нали знаеш по какво кацат? По мед. Не познах. Нямаше яйце. Сега за сега нямаше яйце, между другото всички яйца ще бъдат изядани, а играчките са за и да и тули. Ама това е малко трики, защото аз не знаех, че мога да кажа и двете. Не, то кое ще избере първо. Добре. Така че ти обърка. Затова шанс. Тате, кое шишенце ще избереш? Розово или синьо? Как се поема по пътя? Опитва. Трики, трики. Значи едното шишенце е нейното шишенце, това с бибата. Другите шишенце обаче пък са и много интересни, защото големите пият от тях. Така, че не, тук това е... също от нейните, по принцип. Да, но тя гледа, че ние пием от такива шишета и много се... Някой май се опитва да ме... да наклони възната към един избор. Естествено. По принцип,
смятам, че по-скоро ще избере голямото, за това класическо шеше. Mm-hmm. Защото е нещо по-необичайно се едно за нея. Освен това, по-лесно се разлива, а пък тя като вземеш ще прави... Така е. Много обича. Да. Диванът. Питайте дивана. Зависи дали е жадна в този момент, в който я снимаш. Защото... Тя винаги е жадна, винаги е гладна. Не е вярно. Винаги е гладна. Избира едно от двете. Избирам синьото. Не искам да не позная. Това бягаш нарочно! Да! Стига да има, че... Финтирате! Направо ме финтира! Аз като го снимах това бях... Еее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 ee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 
дъщеря на баща си. Още нямаше яйчице. Нищо, виж. Никога за яйцата да помине, че не познавам. Ама, патенце, това е дете. Аз съм лоша майка. Глупости си, най-добрата майка. Ever. Добре, айде, Redemption. Последното от първи кръг. На коя чашка ще сложиш любовки? От двете първо. Сега ще ви кажем какво е това. Ей, това е малко гадно. Сега, Ерика сме научили от още по-мъничко, отколкото е сега, да ни слага любовки сутрин в кафето, което дойде откъде. Аз като правя кафе на Християна, още като бяхме в стария апартамент преди да забременеш и така нататък, винаги слагах любовки в кафето. Казах, ето ти кафенце с любовки. След това, когато се роди Ерика, я научихме тя да ни прави на чашките и да ни слага любовки. Така че всяка сутрин пием кафе с любовки от Ерика. Номер е. Не само сутрин, обед, вечер. Когато пием кафе, е с любовки. Въпросът е, на коя чашка е сложила любовки? Първо, на моята, която е лявата, тая зеленикавата е моята, и черната с розово вътре на Християна. По принцип, ако се водим по някаква логика, ти вътре, ти сутрин като станеш, първи пиеш кафе. В смисъл, първото кафе е твое. Но първо правя твоето. Така ли? Да. За да изстива, защото ти го обичаш по-студено. О, това не го знаех. Винаги. Как да знае, тя спи. Глупости, как ме изкара се, но аз спя да убият. А файде ще кажа моята чаша, искам да е моята, моля те. Готова ли си? Да. Ви, кое мислите, че е моята или нейната? Да. Браво, тате! А на другата? Мама, на другата сложи любовки. Знаех си. Слагай любовки. Ааа, аз кога пинам. Съжалявам, любов моя. На моята сложи. Защо? Защото аз съм там. Теб те нямаше тогава, ти беше навън. Първи кръг ти е епик фейл. Съжалявам. Но във втори кръг нещата стават още по-интересни и имаш голям шанс да преядеш шоколадови яйца. Ето ние това видео така лично няма да го качваме. Втори кръг. Еми хора, какво да направим? Първи кръг наистина не беше супер, но аз съм сигурен, че сега ще, така, ще си възвърнеш майчинското усещане към Ера Бера. И какво? Съжалявам, че го казвам. Ще спи ли наистина и малката тая вечер? Между другото, поздрави за мама, която в момента гледа Ерика. Много любов. Да ти пускам ли първото видео от втори кръг? Кое предпочиташ от двата вида обувки? Петната по дивана са топ. О, тук е много близо. Бутушите. В смисъл, винаги са бутушите. Тя е, тя е маниачена по бутушите, разбирате ли? Да. Обичай кроксовете адски много. Обичах, да. Но по принцип е абсолютно маниачена по бутушите си. Тя ходи с цялата къща. Тя не ги събува. Ние ги крием. Между ние ги крием, защото тя като ги види край. За да ги дам, те бяха забутани зад другия диван. И, и като и ги извадих да видя, да, че ще ги обуя, тя е просто светна и да сия. Добре, така, казваш бутушите. Е 100% да, смисъл. Ако не е избрал бутушите, ще е много странно. Кълчи. Да. Кълчи. Добре, обич. Най-сетне. Майка на годината. Първото ти шоколадово яйце, как да се виждат. Няма как да се виждат. Няма как да се виждат. При нашите прекрасни книги ние казах? Да, казах. Добре. Много добре. Уау, да. С храните е много, много по-трудно е с храни и с такива неща, защото в крайна сметка е въпрос на настроение. Докато другото е въпрос на малко или много неизградени нейни навици. Затова в трети кръг има непознати за нея предмети. Ще видите. И ти не знаеш какви са. Така, второ. Тате,
Кое предпочиташ от двете дистанционни? Кое искаш? Взимай. Мисля, че ще е взела сивото, защото по-често не го използваме. Значи това са дистанционното за кабелната и това за телевизора. Кабелна. Това, което е... Да, за кабелната. Кабелна ли е тази телевизор? Не, кабелна, сателитна. Къде ти сателитната чиния? Голямото или малкото дистанционно казано по-просто? По-просто казано, смятам, че е голямото, сивото, защото... Ясното. Да, тя свързва него с телевизия, може би с такова, те да знам. И така си мисля, защото това тя малкото... вижда, че ние най-много пускаме от него, да. Да, ние малкото много рядко използваме, защото ние телевизия не гледаме. Но има и другото, че другото е много по-малко използвано и може да е по-интересно. Ами да, ма... Абе, казвам голямото. Добре, да видим. Браво! Ама сега е другото зе, нали? Лепет. Милото. Обаче как може през цялото време с тази коса в очите да я оставиш? Патишони, аз си оправям косата между кадрите, при което тя с лапата прави е така и се разрошва. Фибичка да и сложи нещо, ластичка. Какво прави Ерика, когато и сложиш фибичка или ластичка? Поздрави за Шумен! Маха си ги, мрази да има нещо на главата. Обич, опитах се да ти помогна и да ти кажа, ами... Аз не ти вярвам на тебе, защото ти твоите помощи не мърси. Айде, моите давай. Моите помощи. Ти на помощи от мен си. Добре. И остана още едно от този кръг. Кое предпочиташ? Кака. Твоята кака? Каката. Или горилата? Горилата... О, ти не са ли ме даде, беш погледа. Кое от двете? Ох, това е много трудно. Много трудно. Принцип, тази горила каката... мога да кажеш. Да, аз първо почвам с каката. Каката, тя е подарък на Ерика от Евгата и Катито и Валю, благодарим ви. И тя я обожава, спи с нея, търси я насякъде, иска насякъде да ходи с нея. Обаче горилата, това е моята горила от моето детство, която си поръчах от дядо Коледа. И дядо Коледа обърна света да я намери. И да. И не я давахме, и не я защото ръката и едната и ръка разшита. Е скъсана. Трябва да я дадеш на мамика да я заши. Обаче в крайна сметка накрая дадохме, защото ми стана жал. Но когато ти снима това видео, то ти отдавна го снима и тогава още не бяхме дали горилата. Следователно това за нея е било вау, дали са ми горилата. И може би по-скоро ще е избрала... В смисъл тя е взела и двете, това е ясно. Но първо, може би е тръгнала към горилата, защото е нещо, което е по-такова... Непознато, ново. Да. Това ли казваш? Да. И вие ли казвате, пишете долу или горила, или кака? Кое от двете? На мама. Какво? И двете, естествено. Милото, и той иска горилка. Майка ми вика, децата си пожелаваха кукла Барби, фибички, парфюмчета, ти си пожела горила с пора. И по този повод печелиш и яйце. Да. Сиграчка. Не е малко. И по този повод печелиш и... Трети кръг. Трети кръг съм приготвил на Ерика и съответно на Християна непознати предмети. Някои тя не знае какви са, други знае какви са. Но тук ще имаш отговор А, Б и В да кажеш какво аджаба прави Ерика с тези предмети. Окей. Готова ли си? Да. Първо видео. Какво ще направиш с тези бухалки за художествена гимнастика? Бухалки за художествена гимнастика. Така. Вариант? Да, окей. А. Ще започне да ги хвърля, викайки ПАМ! Кое значи падна. Б. Ще се удари без да иска с бухалка по главата, ще й хареса и ще се удари пак нарочно. В. Ще изиграе съчетание с бухалки под съпровода на Бейби Шарк, но руската съдийка ще й намали оценката, лишавайки я от златния медал. Разбира се, че имаш само А и Б. Не съм толкова куравосърдечен. Така, значи ще почне да ги мята, викайки ПАМ! ПАМ! Или ще чукне по главата, ще й хареса и пак ще се чуква по главата. Мисля, че по-скоро отговор А. В смисъл звучи ми по-като нещо, което тя ще направи. По-като... Макар, че пък тя отначало ще се интересни, може би няма да ги хвърли. Абе, я казвам отговор А. Ще започне да ги хвърли, ще вика ПАМ. Да, защото тя да се удря по главата, така е. За какво се правят ти? Милото. Изобщо не го заболя, както виж, тя много лекичко се удря. Те са леки, аз после ги видях, да.
Заваля. Заваля, а мама и Ерика са навън. Въпреки че вали, майка ми и Ерика са се скрили на детската площадка в една от къщичките и са супер Ерика гледала с възхищение дъжда и ядяла геврей. Айде, така, затова, следващото то дъжда спре почти. Следващото нещо, обич, нямаше яйце от предния. Нямам да. Какво искаш да направиш с този куфар? Обич, ти си просто уникален. Къде ти ги измисляш тези неща? Така. За уникален го приемам като комплимент. Да, да. Отговор А. Ще се опита да изправи куфара. Няма да успее, но въпреки това ще иска аплодисменти, все едно е успял. Така. Отговор Б. Ще отвори куфара, ще се опита да влезе в него, но ще залитне и ще каже дайх, след което ще затвори куфара. Много добре си ги подбрал. Дайх значи ударих се. В. А има ли въли? Да, винаги. Ще отвори куфара, ще открие входа към Нарния, ще влезе, ще победи вещицата и ще управлява мъдро години наред с титлата Нейно лакомо величество ера първа. В е верният отговор. Кринч алърт. В принцип, тя много обича да го бута толкова. Обича. Затова има... Той не е и нов относително. Има логика да е искала да го вдигне, за да почне да го бута. От друга страна обаче обича и да влиза в него. Макар че тя не влиза толкова, по-скоро се катери отгоре му. Затова... Може би ще кажа отговора. Ще се опита да изправи куфар, няма да успее, но въпреки това ще иска аплодисменти, все едно успяла. Да, макар че ще да иска аплодисменти, малко... Абе, аре, казвам отговора. То се е видял, че не ставам за майка. Да, по това, че не мога да познаеш какво прави дъщерята из бухалки за художествена гимнастика, трябва да ясно е, че не ставаш за майка. Християна, самочувствието, не знам дали я познавате. Пускам. Да. Милото. Ако беше затворен, щеше да успее. Абсолютно уверен отговор, пате. След което, между другото, аз помогнах, изправих и ковъра и си го бута тук и се забавлявахме. Да. Това беше изключително забавен ден за нас. Това беше деня, в който аз ходих да си търся сватба на рокля. Да, точно така. Си намери. А не, тогава не си... Няма значение, имаме рокля. Да. Добре. Много добре. Три верни отговори имаш за сега от общо 9 възможни. Да. Последното нещо. Какво искаш да направиш с тази кендама? Не е ли кендама? Зависи дали си японец. Така, какво ще направи Ерика с този мой реквизит от представлението Жана Дарк? А. Ще вземе кендамата или кендамата, ще я поразмята малко, ще я хвърли и ще вземе отново бухалките. Б. Ще започне да влачи топката зад себе си, издавайки сладки звуци и накрая ще хвърли кендамата на пода. В. Ще изиграе сцената ми от Жана Дарк, като вместо партньор ще използва жирафа от Ива и Боби и ще вземе и Кар за най-добра мъжка роля. Казвам отговор Б. Че ще започне да влачи топката зад себе си, издавайки сладки звуци и накрая ще хвърли кендамата на пода. Тоест мислиш, че не е да вземе кендамата, да я размята и да ходи си вземе бухалките? Да. Сигурна ли си? Да. Пишете вие какво смятате. Ема реално направи първо това. Не е влачила нищо по пода. Е, жмята си вауи, вау. Така, затова казах, че отговор А е ще я поразмята, ще я хвърли и ще вземе бухалките, а другото ще я влачи топката по пода зад себе. Издава сладки звуци. Тя значи, винаги издава сладки тука, звуци. Тя, обич, когато Ака е, издава сладки тука звуци. Тук е трики положението. Не е трики положението, тук е... Според мен трябва отиде да и си взе бухалките. Половинката с шоколада да ми я дадеш. Ще ти дам... нищо няма да ти дам, защото абсолютно сбъркам. Не е вярно. Едното е да влачи топката зад себе си, другото е да поразмята топката. Освен това, не беше опасно за Ерика. Аз съм я давал и преди това, за да видя какво ще направи. Не се удря с тази топка. Много добра, между другото. С кендамата. Петринел да я взима новото предпочитание. Петринел, ако гледаш, звънка ще договорим. Това правим. Сега ще имаме възстановителни, направо не е да ти я пускам. И ми обич. И ми обич. Това са твоите три яйца, които спечели. Следващия път. А, това са моите 6, които стават за мен. Глупости, стават за Ида и Туни. Ама няма да ви ги дадем всичките заедно, Ида и Туни. Абе, къде ми ги взимаш, бе? Подреждам ги, бе.
Докато Християна подрежда ви е, ей тук, някъде можете да се абонирате. Аз ще направя ясно тебе такъв. Тук може да гледате някое друго видео, има и плейлист, както да, забелязвате. А тук може да си вземете от нашата нова книга. Доктор Християна дудне и е гадно. Това е Християна, аз съм Ивайло, Алекс монтира. Хайде, таки. Бяхме.